Assalamualaikum, Prajaga. Tanateng, Mbak. Вот. Я там, где по кругу крутит каленый лед и бит андеграунд. Олигофрени. Косово, Валерий, кто-то здесь? Чакай, теб никто же уцелих? Мъртвото личко. Какво мъртвило е тук? На чужетта. Ние не замислям с натилами. Ач! Няма луйката. Идва, точно пред тебе. Точно на 12 на мене. Три, две. Сега. И той защо продължава, бе? Тук вече на знае трябва да се преместим. След малко ще се върнат и ще знаят къде сме. Живот ли? Да. Живот е, живот е.
Минуло заре. То с малко на автоматично стреляше вътре, но... Минало заре. Минало заре. Убил го. Върнахме още 4 човека в мъртвилото им. Извинявам се, 5. Да, видях. Трябва да се мислим от тук. Валери, къде ти дойде? Къде ще отидем? Те спа как не усетиха. Къде сме? Те май ми видяха каската. Заре! Браво, би наш. А не. Не бе. Още бе, още бе. Те не ще се облича. Значи, не мочи. А те са се обличат, бе. По принцип. Дядо колело. Дядо колело. Дядо, ако искаш да го пием, да взимам подаръци. Да взимам подаръци. Да. Жоот! Жоот ли сте? Пак ли си? Къде е тук? Ще го вземе. Къде го вземе? Ще го видят зад вратата. Там горе са и добре вече сме живите.
Ти вече ще ми каза ли, бе? Левни малък туалетница да ми стрелят. Ето. Ето ка. Последната стая. Нещо не виждам, има човек. Нищо не. Има човек, но нищо не виждам. Не виждам нищо. Убит! Къде отиваме? Добре, че бях с каската.